Experian Folk ми помогна, даде ми увереност, даде ми куража да продължа да работя като автор. И ако днешно така мога да кажа, че имам някакви успехи като автор, то до голяма степен това се дължи и на подкрепата на Experian Folk. Казвам се Светослав Лобушки и имам удоволствие да бъда част от голямото семейство на Experian Folk толкова години. Experian Folk е едно изключително важно събитие в моя живот, най-вече творчески живот, защото той се появи в един много важен и интересен момент в началото на моята творческа кариера. След промените от 1989 година имаше един вакуум на музикалния пазар в България, когато всички структури, свързани с музиката в България, престанаха да функционират. И като че ли всички автори, изпълнители, изобщо всички творци имаха нужда от събития, на които да покажат своето творчество, своите нови неща, които са направили през годините. И Experian Folk, може би, беше след промените първия голям форум, на който те имаха възможност да покажат всичко това. И за мен казвам, че беше изключително важен, защото първата ми изява като автор на такъв конкурс, на такъв голям форум, беше именно Experian Folk през 1994 година. Всички знаем, че фестивалът стартира 93-та година. Аз първото ми участие беше 94-та година и от тогава до ден днешен не съм пропуснал нито едно издание като участник в този форум. Определено имаше един вакуум за такава музика. Преди 1989 година такава музика в България почти не се правеше, да не кажа, че изобщо не се правеше, а хората имаха нужда именно от балканска музика, от фолклор на авторска основа, авторски песни на фолклорна основа. И когато през 1993 година, ако не се лъжа, колегите от Радио Благоевград, Никола Ваклинов, всички те поставиха едно ново начало и може би първите 2-3 години бяха най-романтичните на този фестивал, защото тогава всичко, което те пишеха като музика, като текст, всичко хората го поемаха. Имаха един така неописуем глад за подобен вид изкуство. В последствие, разбира се, нещата почнаха да се прецизират. Хората почнаха да стават по-взискателни към музиката и към качеството на песните, към изпълнителите. И като че ли стана малко по-трудно вече. Вече летвата беше вдигната доста по-високо и всяка година тя се качва все по-високо и по-високо. И по-трудно може да привлечеш поглед, да фокусираш вниманието и на публика, и на жури върху себе си. Ами аз никога няма да забравя първата статуетка, която спечелих преди години. Колко много и се радвах. На практика аз съм спечелил всички награди по няколко пъти. Каквото може да съде, съм го печелил, извъртял съм ги по няколко пъти, но не това е предизвикателство за мен. Винаги съм казвал, че най-голямото предизвикателство за мен е ако успея с моя труд, с моя талант, нали, колкото и скромно да звучи, да допринеса това един млад изпълнител да получи своето уважение, своето признание и хората да го харесат. За мен това е предизвикателство вече в днешните години и точно поради тази причина аз участвам на конкурса. Да, естествено, всеки иска да спечели, независимо колко. Аз също искам да спечеля, да си мисля, че не искам да спечеля. И сега на новия конкурс искам пак да получа награда. Но казах вече, най-голямата ми радост и удоволствие, когато видя това огънче, което аз съм имал преди 30 години, в очите на младите колеги. За мен като автор, кое е най-важното на този фестивал? Той носи в себе си тази мелодичност на типичната македонска песен. Това е, може би, най-характерното нещо за нашата фолклорна област. Всички знаем, че българин има афинитет именно към мелодичната песен. И затова не случайно на този форум намериха място много автори, много изпълнители, които изповядват точно тези ценности в музиката. Хубав текст, мелодия. Действително имаше такива противоречия. Дали мястото на изпълнители като Дуе Тритон, Лили Иванова, автори като Тончо Русев са така, хората, които трябва да участват в такъв форум или трябва да се заложи на хора, които са вече доайени, нови изпълнители изцяло в фолклора. Аз съм на мнение, че всеки един от тях даде своя принос за развитието на фестивала. Тончо Русев написа, може би, най-хубавите си песни от края на своята творческа кариера, именно за фестивала Experian Folk. Не само Трифон Зарезан, Грешница на любовта на Лили Иванова. Това е най-важното. Тук автори като Валентин Пензов, Димитър Пенев, Касимир Гюгомезов, Пламен Велинов, те, освен че работят за доста известни и популярни естрадни, да ги наречем, изпълнители, те работят с много хора от областта на фолклора.
И те по един брилянтен начин успяха да съчетаят тези две течения, да ги речем, в музиката, тази стилистика и да създадат своите прекрасни песни. Радващо, че и доста млади колеги през годините успяха да наложат свои песни тук, който е изключително новото поколение, да речем, Иван Йосифов, нали, който през последните години така направи доста сериозни неща, който не може да ни радва. И това всъщност е идеята на фестивала, да се откриват нови певци, нови автори, нови поети. За мен най-важното да се роди една чудесна песен, която да се изпее в Летния театър на Сандански.